Казвам, огромно е търпение заради страхотния старт, който направиха сините под ръководството на Станислав Генчев. Чуваме и първият съдийски сигнал. Официално двубоят започна. Онзи гол, който Анте Радица отбеляза във вратата на Матей Марков, ще оказва и единственото попадение, което Левски инкасира до този момент. Сега подаването за Евертон Бала, който е в наказателното поле. Остро подаване. Не намери нито един свой съотборник Евертон. Топката в краката на Майкон. Янко Георгиев показва брилянтна реакция. Напрежението остава пред вратата на Крумовград. Още едно центриране на Евертон Бала. И това 1-0. Александър Колев бележи в 10-та минута. Може би Алекс Колев най-после сбъдне и мечтата си да отбележи с екипа на Левски и то на стадион Георги Аспарухов. Направи го не срещу кого да е, именно срещу бившия си отбор. Отборът за... Отново Алдаир отдясно. Евертон сега. Тя свободния Джават Елджемили. Когато той владее топката, винаги е опасно. Вече с наказателното поле Джават Елджемили, удар по край. Десният страничен стоп на Янко Георгиев. Той притисва до Тералдост. А в този момент чуваме последния съдийски сигнал за първите 45 минути от Волен Чинков. Левски има преднина от един гол. Левски по последно победението на Алекс Колев имаше добра възможност чрез Джават Елджемили да получи резултат, но не го направи. Топката срещна тялото на Волен Чинков. Атаката на домакините продължава. Далечен удар на Карлос Урхене. Не бе безопасно това положение. Феновете на Левски, макар до този момент все още да не е записал нито един двубой като титуляр. Има 2 гола на своята сметка. Успява да се разпише в първия кръг срещу Локомотив София. Стори го и срещу Пловдивския Локомотив. Така че добра успеваемост на 25-годишния французин. Именно той е с топката. Показва едно от най-силните си качества. Успя да надбяга Божидар Кацаров. Пас към Елджемили и отлична намеса на Янко Георгиев, който в тази 58 минута запазва предината на Левски само от едно попадение. Още една атака на домакините. Още една добра намеса на Янко Георгиев. Силен отговор от страна на Янко Георгиев, който и в тази среща демонстрира, че е един от най-добрите вратари в ФБ Лига. Но тук нямаше какво да направи. 2-0 за Левски, 59-та минута. Мустафа Сангаре бележи и взривява феновете на стадион Георги Аспарухов. При това изпълнение на французина, дори безупречен до този момент Янко Георгиев, нямаше отговор. А след това Сангаре прави. Марин Петков сега с центриране. Топката е в краката на Майкон. Забави се бразилеца. Въпреки това успя да нанесе удар с по-неудобния му десен крак. Геев, който се справи по прекрасен начин, успя да боксира топката. Още едно подаване, удар с глава от много далеча дистанция. Асен Митков сега. Асен Митков видя Мустафа Сангаре и го намери зад гърба на нападението. Мустафа Сангаре, пас към Алекс Колев. 3-0 в полза на Левски. Второ попадение на Алекс Колев, видяхме какво могат Мустафа Сангаре и Алекс Колев, когато са един до друг на терена. Асистенция на Мустафа Сангаре и втори гол за Алекс Колев. Прегръдка между двамата. И общо по 3 попадения и за Мустафа Сангаре, и за Алекс Колев от началото на сезона. Левски се забавлява на терена, феновете се забавляват на трибуните.
всичко в тези 4 първи кръга на FBET Лига от сезон 2 за Левски. Воленчинков пък слага край на тази среща